Здравейте! Днес ще ви покажа продуктите, които аз използвам за моята коса. Надявам се да ви е полезно това видео. Да започваме. Първият продукт ще започна от маските за коса. Имам една единствена маска за коса, която е ето тази на Lush. Като съставки съдържа яйце, банан, авокадо. Другите неща, които ползвам за своята коса, това са няколко масла в комбинация с домашни маски. Аз предпочитам предимно да си правя домашни маски, не да разчитам на по-високият клас козметика, макар че имам, но предпочитам домашно направеното. Било то маска, храна и каквото и да е. Ще започна с първото масло. Това е кокосово масло. Другото масло, което имам, е масло от карите, мисля, че беше. Да, това е масло от карите. Комбинирам го много често с кокосовото масло и с маслото от гроздови семена. Поне на мен като комбинация ми харесва. Другото масло, което имам, е задължителното рициново масло. Ето тук имам също още едно кокосово масло. Масло от шея, което днес си го купих да го пробвам. И като цяло домашната маска, която съм си направила и съм сложила от него, много ми загрява. Много е хубаво. Масло от макадамия. Масло от гроздови семена, мисля, че беше. Масло от гроздови семена, това е бяло грозд, помежду другото. Иланг също имам, също го комбинирам с ето това масло, с лимонената трева, като не знам дали повечето от вас знаят, но лимонената трева стимулира косата да расте адски бързо. На мен косата ми от много къса, говоря ви, някъде до над ухото за месец ми порасна почти до рамото, като аз задължително слагам като си правя домашни маски, слагам от тази лимонена трева, витамин А на ампула и също и рициново масло. Другото масло, което имам, е масло от авокадо. Аргановото масло, предполагам всеки го има. Ето този серум, който си го поръчах от Златна рибка, той е против, мисля, че беше против сухи краища или против цъфтеж на косата. Мисля, че беше против цъфтеж. Не знам дали действа, отскоро го ползвам, взех го да го пробвам, тъй като ми стана интересно. Другото, което имам е ето този серум. Той е с масло от чайно дърво и мента, която подхранва косата и скалпа с етерични съставки за копринена, гладка и здраво изглеждаща коса, като същевременно дава УВ и термична защита. Другото, ето го и витамина. Ето по такава форма го ползвам аз. Другото, което ползвам за бърз растеж на косата, е ето този тоник на Филип Кингсли. Сега ще ви покажа как изглежда отвътре. Ето така изглежда. Като той е енергизиращ, хидратиращ тоник за по-красива коса и здрав скалп, противовъзпалително действие и абсорбиращ излишната секреция от себума. Нанесете върху чист скалп сектор по сектор, не изплаквайте, разрешете с гребен, може да нанасяте по всяко време, ако усетите скалпа си сух.
Това е много добро. Ползвам го за трети път и съм много доволна. Другите неща, които ползвам за косата е ето този лосьон, който придава обем. Обем придава, в смисъл, като го впръснете в краищата, разтривате хубаво и придава обем в косама. В краищата, исках да кажа, изменявам се. Другото, което ползвам е ето тази вода, тъй като набалея. Тя е с екстракт от бреза, хвощ и мента, освежава и охлажда, против пърхот и за лесно омазняваща се коса, не съдържа мазнини. Дерматологично тестван продукт. Нанасяйте дневно върху косата и скалпа и масажирайте нежно. Не измивайте. Много добър продукт. Откакто започнах да го ползвам, тъй като аз имам проблемен скалп, появява ми се от най-различни шампуани и ми се появяват пърхот и съм си подбрала няколко вида шампуана, които само тях ползвам, не желая да ги сменям, тъй като те на мен ми действат много добре на скалпа, по-малко ми омазняват косата, пърхота почти ми изчезна, както от шампуаните, така и ето от тази вода. Аз специално съм много доволна. Другото, което ползвам за косата си е ето този шампуан. Той е индийски, тричуп се казва. Не знам дали сте чували за него, но той съдържа алоe вера и индийска кана, като аз му добавих вътре и малко куркума. Куркумата, тя едно, че заздравява фоликула на косама, а и по този начин предпазва косата от нацъфтяване, от бързо омазняване, кара я да расте по-бързо и в комбинация с различни съставки е много полезна. Поне на мен косата ми я прави много мека. Другият шампуан, който ползвам е ето този, пак е на лъж. Като цяло от този шампуан, като се измия, ми я прави малко по-суха косата, но след това, като не са необходимите съставки, е по-добре, но като цяло е хубав шампуан. Другият шампуан, който ползвам е ето този на макадамия. Като аз специално тези три шампуана си ги редувам единия път с един се измивам, след това на другия път с другият, на третия път с третия, за да не може да ми свиква косата с съставките на дадените шампуани, тъй като и трите шампуана са с различни съставки, но като цяло аз съм доволна и от трите и предпочитам само тях да си ги ползвам. Много добре ми действат, поне на моят скалп. Другото, което ползвах е ето този шампуан на Рене Фуртер. Като цяло 50 на 50 съм. 50 ми харесва, 50 не. Много бързо ми свършва на мен този шампуан. Като цена е 20 лева. Като пенливост не се пени много. Трябва да сложите по-голямо количество. Може би и заради това свършва толкова бързо, тъй като не се пени, не е икономичен. Поне за мен не. Но е хубав като цяло и като съставки. Той е от професионална козметика. Другото, което ползвам то е по-точно за лицето, е ето тази маска на Хималая, която е с глина и тя е замазна и комбинирана кожа. Много добре ми почиства порите в дълбочина. След това, като си измия косата и нанося крем, е адски мека кожата на лицето ми. Другото, което използвам, не знам защо седи при продуктите ми за коса, но за косата е ето
То е като мляко. Това е увлажняващо мляко за суха и накъсана коса с праскова и кокос. Ползвам го за втори път. Много добре стои на моята коса. Хидратирам я. Увлажнена е. Вече не ми е толкова суха, както ми беше преди. Значи тук пише: нанесете равномерно върху влажна коса след измиване и масажирайте. Той също, това мляко не се измива, колкото и странно да ви звучи, не остава петна по косата, нито следи на това, че е имало мляко, не ви се омазнява бързо косата. Слага се по малко количество, втрива се много хубаво в косама, за да могат да се избегнат тези неща. Маските, които ползвам, са две. Едната е ето тази. Поръчах си я от интернет, но не си спомням от кой сайт беше, от някаква аптека, но ще ви излъжа. Тя е с кафява хума, бадемово масло, кератин и витамин B3. Сега ще ви покажа като консистенция как е. Ето така. Опа! Направих беля. Ами така е, като снимам с телефон. Ето така изглежда. Много е хубава. На мен специално адски много ми харесва. Много мека прави косата. Извинявам се, че се повтаряме, ни същи думи казвам, но наистина е така. Поне моята коса толкова проблемна. Сега преди беше, сега съм адски доволна. Много ми е хидратирана, мека. На слънцето дори има блясък. Другата, която ползвам, е ето тази. Тя е с плацента. Нея си я взех. Оха е много хубаво. Взех си я от халите. Като цена, мисля, че беше от 5 до 10 лева някъде, ще ви изложа. И другото, което правя, е много често да си правя домашни маски, като тях редовно ги комбинирам с най-различни масла, продукти и така нататък. Надявам се видеото да е било интересно за вас, по някакъв начин да съм ви помогнала с нещата, които аз ползвам. И ако е така, очаквам да харесате моето видео и очаквам вашите коментари. Чао!